모르죠. Много са вече. Ама кой е там? Гледай са! Гледай са малко! Ай, кой ще топката в центъра? Али! Али! Бърза! Али! Пойми се тръгнете! Тихо, дай по-напреде малко! Дени, дай напреде! Дени! Дай напреде! Ице, ице! Напред, ице! Тръгни с топката сега! По-здраво, по-здраво, топката гледай. Браво, Фифо, сам си. Лъжи, тръгвай, виж Дени. Браво, аме Дени, тръгни. Да, нищо, обърни се, пак така, да, обърни се. Ето,
Голян, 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 Давай, всеки човек сега, Илия, по-напред, по-наляво. Подтимая, Бето. Бето, подтимая. Бето, подтимая. Аре, Дени, давай. Аре, мен, запази я. Браво. Мене такава. Ех, майко, ще го отсече. Хващай, хващай го. Гледай, гледай, виж дясно, браво. Дай, бързо, бързо. Пресаме, гледай два. По-бързо, браво. Абе, последен се не лъжа така, бе. Може иска там, айде ние, по-думу. Къде лъжите там? Още, още, Крисо, бърне. Не лъжи, подавай! Пусни се и бегай. Дени, отивай в центъра. Зад него застави, сам си. Браво! Няма нещо. Върни сега! Върни! Върни! Личто! Гърба! Личто, дърни! Иче! Умряха! Ари, върнете остава! Хюс! Дани! Кой ще върне? Ярослав! Изморихте ли са вече? Аз ще убивам! Ай, Ярослав! Браво, върниш! Давай, сам си, дали,
Сами тръгвай, бе. Добре, че удари мене и аз с колена. Боги, бене се трай! Сега, Боги, на центъра стой! Върни! По-бързо! Крис! Сега играй защитник! Той е винаги сам това учи! Кружичто! Хюс по-наблизо! Хюс по-наблизо там! Глупости! Илия тръгва тук по веку! Илия! Кружичто, стана си! Крис си там! Сентъра кой е? Браво, Сандо! Браво! Тръгваме някъде! Пас!
Ти си тъчен там. Застани, чу, застани, удари. Чу, застани, удари. Удари, застани, чу, сам, няма никакъв. Браво, браво, ти си мари. Лицо. Лицо. Браво, свали, чове. Три маста там. Три маста. Бре, зели ти не знам. Бързо, ето, бъм, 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 срата. Три с гърба. Алло, бре. Браво, Боги, перфекте. Пас! Браво, Боги, това е Боги. Браво. Сами, не там пред вратата, бе! Беше леко? Але, але, ко правите? Е, но тотално не знаете къде се намирате. Не лъжи, бе, не лъжи, подавай, бе! Ах ти... И пак не знаете кой играете. Фал има! Тати! Знаеш откъде излязах? Тати, откъде излязах? Айде, търси! Знаеш откъде излязах? Да, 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 затворена. Да, затворена. Ali! Ali! Шамара, вали. Ами, че ми трябва? Кой излизаш? Ти влезте!
Vreso, vreso! Дай моя, айди! Денка, тръгвай! Давай напред, давай напред. Ки пас ви се дава тия една. Са, Рости, дай Назаре малко. Тръгвай напред, напред. Върни назад, Ярис, върни бързо, Ярис, върни! Алекс! Супер, бързо, Берг! Два камен, два камен тука! Ето го, Берг! Ари, нещо, ето Крис, върбър! Остра! Браво, Ице!
Час. След половин час бе. 30 минути. После бе, зайче. После. Ужас!
День, давай. Сам, бутай. Не назад. Дай, форляй, форляй. Пак. Леку там, леку. Нет такого. Той не може да я ретнесе, някой да ме иска. Давай в центъра. Айди към нея. Али бе, чести бе. Маше!
Борзове, Пазлик. Jūs šitam žmoguose rosti garba. Ali ne, kodėl jis? Ali, ali, ali. Едва, едва. Али, али, някой да иска. На гърба му стой. Ари, иска, иска, ари! Денька, трыла. Водья! Ари, на праздном... Че, ужас. Дени, провел там. Дени, пивел там направо. Провел там. Вратаре, всеки дорогу. Не можна е нужен, да? Далечния гол е вътре. Дени, дай на Дени да би. Дай на Дени да би. Кой пас? Хайде на втора, Янес на втора. Далечния гол, далечния. Вътре. Далечния фраза. Бягай, Хюс, бягай, Хюс! Але топка! Браво, Алекса, върни, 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 върни! Тъжко! Пази го него, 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 него! Боги! Браво, Боги, идите напред! Тръгвай, тръгвай. Динка е. Ай, пускай, пускай, Дани. Водя! Браво! Ай, Янис! Браво! Айде, Рости, давай! Айде, някой да иска, айде, Янис!
Алекс, минивци. Алекс, по-назаре, Алекс, по-назаре. Ама па, ма подавай, не славе. Сашо, айде някой да иска! Браво, пак, пак! Ма на кое я подаваш там? Мар! Айде, Рости! Ама не дей чака! Айде, давай, срещте! Алекс, айде, бе! Айде, някой там, някой там! Заборете се, виж, трима се на едно място! Рости, Ярослав! Плюс, върни! Айде, Ярослав, върни! Хаос, си трябва да върниш сега! Дани, Рости, ти трябва да бъдем по-дълго! Айде, дай да преди! Давай, Рости, къде е вътре, Дени? Вярваме, Дени! Добре! Добре, добре! Айде! Хубав удар, бе! Каква е тази плюнка, дето на? Ей! Моли са! Браво, Алекс! Пак! Пак, Дани! Двама! Трима сте! Ама Ярослав, не мога да ми изчините! Скара, скара! Скара! Само да се свободи! Може! Само да пише! Леко, леко! Пази я! Някой да иска, айде! Вишени са, е, вишени са. Един батко. Какво се ще ми се обадим? Нет, дръж. Нагласи си я, бе! Абе, не бягайте двама на едно място, бе! Стошко! Браво! Браво! Владимир, излез от терена! Излез от терена, бе! На кой пръс човек, бе? Ви? Бах ти празни ти главилец. Вратар. Давай, Ден. Не бързай, не бързай. Една трупа, Ден! Давай, Рус. Давай, Рус. Давай, Рус. Айде, айде. Как се пое?
Деня не взимаше. Спрещаю. Как посягаешь така? Едва на гърба. Кръска пак. Еми, иска сам да играе. Дай то што. Вари, какво правиш, бе? А оттам ли се мина? Кай, изнесете малко. Погледайте, дайте по-напред. Тук трябва да се уче. Игнико! Боли, ери, молят. Игнико! Игнико, тата! Шута на шама. Айде, бе! Ей, тъпчу! Вода!
Направо. Браво! Криска, подавай! Умори се, Криска! Ali ste udali.
Надолго. Надолго все. Я не стреляю. Стреляй. Браво, Криска, браво. Слышат малку. Тата, искам да утром кушу. Говори, перестани. Ама шо утром? Браво, Крис. Let's go.